Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и се абонирате за моя канал, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZoneBG и промокодът HEX за отстъпки в DesktopBG. Имам още една интересна новина. Днес няма да гледам TikTok от приложението. Така че това го изключвам. Това, което ще направим, е да гледаме TikTok от сайта. Тъй като в приложението наистина трудно намирам български тиктокъри, а е по-забавно, когато гледаме българи, затова реших да гледам TikTok в сайта им. Така че няма нужда от повече приказки, да започваме. Какво е това? Извинявай, местна ли си? Не, двуместна съм. Идеално. Надушвам, че сме от една порода. Кой имаш предвид? Ти си курва, аз курвар. Але, малко му беше шамарчето, ако питате. Мамо, забравих слушалките ви, че до колата е сегвизирана. Оставям ти ключовите тук. А колата заключи ли? Да, мамо, заключиха. Вратите ти проверили ги. Защото не знаеш, ако остане отключено, може някой да открадне. Малето мамо. Ефект. И как си мислиш, че ставят нещата? Разхожда се, той професионалния крадец на коли. Стигал до нашата кола, вика си много хубава кола. И като се пробва да отвориш си вика. И ви. Да си заключили колата. За пръв път ми се случва. Мамо стара, днеска не мини ден. Това беше много яко. Кажете си трите имена. Мусайбе. През име. А през зимата, а през лятото се му сейбе. Добре, телефон за връзка. Хас, госпожо, от тя имам телефон. Имам телевизор Samsung. Това прозвуча като телевизор Samsung. А, не! Това е много гадно! Ужас! This is the world. Let's put some boys in this world. Let's put some boys here. О, светът и момчетата в него. This is me shooting my shot. Това е тя. Правяки своя избор и... Няма момчета за тебе. Радо! Да? Къща ли си? Не! Това наистина го мразя, когато се случва. Питат те нещо, което е очевидно. И нали разбира се, трябва да питат отново, за да са сигурни. Е така правят всички утрин като станат, цак, цак, снимаме времето, уху, че си първи сняг, уху и... Ай, зи, че ми замръзна газа. О, той заради коронавируса, мале. Гони я веднага, ай! Снахо, извинявам, обаче това моето внуче въобще не прилича на сина ми. Свекърво, това е не принтер. Надявам се, въпреки цензурата, да разбрахте какво казаха. Ние всички залахме страшно много на тебе. Когато майка ти и баща ти разберат, че пушиш трева. За което истински съжалявам. И аз много съжалявам за това, защото не сме предполагали. Какво е това? Пуснат запис на котка. Гледай да се едно е видяла извънземно. Защо я покри? О, не! Не! Иу! Това беше много гадно, признавам си. Интересно ми е, какво бихте направили, ако приятелят ви или приятелката ви направи подобно нещо? Може да напишете долу в коментарите. Бум! А! Оле-ле! Давай направо камбанята, приятел! Между другото, сега осъзнавам колко по-лесно е да се използва сайта директно в браузъра, отколкото приложението на телефона. Смисъл... Тук намирам много по-забавни неща.
и е доста по-лесно. Само си цъкам с трилкичката надясно, а не с пръстите да мърдам нагоре-надолу. И да. Единственото, което е кофти тук, че не може да лайквате и постоянно, нали, намирате нови неща. Ако искате да си запаметите това, което сте си харесали, отстрани има едно линкче, което може да се копира. Така че ако сте зарибен по това да герате TikTok, защото в момента има много такива хора, напишете в интернет tiktok.com и сте готови. Не искам да гледам! Защо е толкова гнусно? Майко, ще се рум кошмари край! Спирам го. Не мога да си го причиня това. Не знам, някой от вас, ако е успял да го изгледа без да си затвори очите, евала. Мъжът ти какво ти подари за рождения ден? Е, уна Ферари, сребристото пред блока. Да, да. Същия цвят тенджер. Това ми хареса. Ти, нормална ли си? Рибкоса! А, изпря на половината даже! Гошо, искам да кажеш, да. Середеп мъс за. Готов Добре. Ли си? Да. Давай. Середеп мъс за. Добре. Середеп мъс за. Аз съм... Уау, това е много яко. Ей, се сипаха и тая държава, бе. Аз си ктир. Някой потвърди. Непроверени билети и карти за проверка. Ти младеж, във вас така ли си държиш краката? Ти във вас билетчета ли ме раздаваш? Как го затапи? Продавам стария си телефон Huawei R10. Какво? Сега си купих нов телефон. Ония там с ябълката отзад. Ако някой търси, давам го за 250 лева с гаранция от мен. Абе, и до животна гаранция да дадеш, аз не бих си купил телефон от теб, съжалявам. Да, нещо, коме. Какво е това? Ти ще парасете с дела, аз така му. Аз много да дразя, аааа. Ти бано на рата на игра. Какво? Това се игра, игре, това не е. Мале, колко откачена баба. Това май е наистина. Ама не виждам космите да падат. И се прикрива. Фейк. Какво е това? Майко мила! О, не! Искам да пробвам такова нещо, че би било много яко да се кара. Така да те тресе през цялото време. Бум! Мале, колко яка светкавица само. Мале, ако си ми изял мулива, ще те смачкам. Не. Пси мулива. Пусни мулива. Замина. Защо просто не я спре тая прахосмукачка? След спора с майка ти. Оле-ле. Това ще боли. Ей, народе, продавам Митсубиши Панчарево. Двигател шпринцовка, 16 капач. На тавана дупка ти казвам. Бутнеш копче, пада джам. А музиката като на сватба. Броиш 6000 марки и ставаш Шумахер. Мале. Това жени да продават коли и телефони, не им е писано определено. Хора, преди да приключа, искам да ви попитам, къде желаете да гледам повече тиктокчета? Тук в браузъра, където има повече български, или в приложението, където има повече на английски? Може да напишете долу в коментарите. И освен това, не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате, като си включите и камбанката. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!